Песента се казва "Живот". И е композиция на нашата певица. Да знаете. Мерси за бурните аплодисменти, нямаше нужда. Благодаря. Магистъра по музика Рая вече Иванова. Ръкопляскания за нашата мила Рая Иванова. До нея на баса е Митко Димитров. До мен колегата на китарата е Константин Колев. На барабаните новото попълнение Никола Васев. Нашия ръководител вече разбрахте, композитор, аранжьор и клавирист и барабанист. Тихочко го казвам. Атанас Костов и аз съм Пламен Пенев.